оказва се, че Китай и Русия са много по-напред в хиперзвуковата технология. И Америка е изостанала. И всъщност в момента Пентагона се обърна към Silicon Valley компании, за да могат да наваксат, т.е. търсят помощ и оттам, тъй като технологията, която е създадена, всичките пари, които са инвестирани, фокуса на тези компании дават в момента възможност на държавата да черпи познания в един стратегически сектор, какъвто е в случая въоръжаването. И независимо дали става дума за въоръжаване, дали става дума за медицина или независимо какъв сектор, повечето иновации преди идваха от университети, идваха от военни разработки също така, но сега вече не е само там. Сега има Silicon Valley, сега има един клъстър от знания, познания, специалисти, изключително много пари инвестирани там, който може да помогне в всеки един сектор и който е прерогатив на държавата.